Значи историята е следната. Аз съм корентист поначало, обаче като станах 7-ми клас, естествено се запалих по хеви метал, когато беше много модерно. И започнах да свира на китара. Дядо ми, Аспарух, лека му пръст, той беше капитан на кораб и любител музикант, обаче ми даде първата акустична китара и ми показа първите акорди и оттам нататък мен не ми беше много трудно да се науча, защото с музикална основа мога и на арфа да посвира, няма проблеми.